първата среща. Мая обич, в която се оглеждаш. Времето е като птица. Удърсва крила, падат перата й и застилат земята, по която другите птици минават, преди да излетят. Менят се годините и всяка следваща носи нещо ново. Първи клас. На старта бяхте малко оплашени. Във втори клас вече знаехте да четете, пишехте и разбирахте къде сте. Трети клас. Чувствахте се комфортно и мислехте си колко сте големи. В четвърти клас тук изоставихте детските удори и поехте големи отговорности. В пети клас срещнахте се с нови предмети, които ви грабнаха вниманието. В шести клас преполовихте пътя и носихте амбиции да завършите това приключение. В седми клас започнахте да отключвате пълния си потенциал. В осми клас опарихте се от първата любов, урок, който няма да забравите. В девети клас разбрахте, че знанията са ключът към доброто бъдеще. В 10 клас намерихте верни приятели, които ще останат за цял живот. В 11 клас превърнахте се в отговорни хора и вашите учители и родители се гордеят с вас. В 12 клас това не е краят. Казвате с Богом, но ви чака един нов свят. Менят се поколенията и всяко следващо търси нещо различно. Всеки тръгнал от тук се завръща. Завръща се наяве и в спомените си. Остава в мислите си свързан със света на средно училище Христо Ботев. Група Акустика ще изпълнят песните "Учителко любима" и след 10 години. Ще ги подкрепят Божидар Великов и Людмила Накова от 12 клас. Случайна среща в жената бяла, училката своя аз познах. Отмина ме, вече ме познала, закричах се, извиках и я спрях. Представих си я хубава и млада, с коси от злато в учебен час. И ако днес е бяла безпощадно, то тя е побелявала от нас.
стълбите, по парапетите и китара да плачат в душите ни. Нека смигнат кръдная смешно важни клапетата и да клатят глави дяволито. 12 години са малко. Момчета, момичета, сини мигове, смях да допадем. 12 години са много и те ще ни стигнат да запазим сърцата си млади. Да запазим усмивките винаги искрени и останали дълго деца. Пак да бръкне с пръщи в червени искри, дето списък се раждат слънца. Да поседнем, приятели, миг преди тръгване, да погледнем живота в очите. Витост 2025, време е да тръгвате, време е да покажете какво сте научили от училище, време е за пътуване. Давам думата на госпожа Станкова, директор на Средно училище Христо Ботев. Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, ученици и родители, скъпи випускници, ето, че дойде този тъй дългоочакван за вас ден. Денят, в който за последен път ще чуете училищния звънец. За вас последната гимназиална година се изплъзна с невиждана скорост. Но запомнете, че най-прекрасните години, това са ученическите години. Животът на всеки един от нас е изпълнен с различни по важност моменти. Емоционални, силни и тревожни, радостни и дълбоки, безгрижно щастливи или драматично преломни. Със сигурност си спомняте деня, в който пременени, развълнувани и любопитни прекрачихте за първи път прага на нашето училище. Със сигурност си спомняте първата учителка, първите приятели, първите знами мога и цялата пъстра въртележка на училищния живот. Зрелостта на онези 7 години ви се е струвала напълно достатъчна, за да се чувствате големи, умни и могъщи господари на света. Само дето не сте предполагали колко огромен и необозрим е този свят. Колко изпълнен с трудности и предизвикателства е този океан от знания, умения, талант и духовност. Без да усетите, сте заплували в него, загребвайки по-мощно, по-уверено, по-дръзко. На моменти ви се е струвало прекалено дълбоко и сте имали нужда от спасителен пояс, от подадена здрава и силна ръка, която да ви поведе към победата. Изминаха 12 години на труд и усърдие, на сълзи от огорчение и усмивки от радост. Изпитания на волята, на ума, на характера. Стъпка по стъпка вие се изграждахте като личности. Осъзнавате ли, че този дълъг път на вашето съзряване сте изминали не сами, а винаги подкрепени и напътствани и вдъхновявани от своите учители? Ако днес имате вярата, че сте успели, дължите го на тях. Ако имате самочувствието, че сте силни и непоколебими, дължите го на тях. Ако сте открити, честни и правите добрини, дължите го на тях. Благодарете им. Направете го сега искрено и от сърце, защото те го заслужават. Най-ценният подарък е прошката. Простете им, ако в момент на слабост не са били толкова справедливи, колкото вие сте очаквали. Най-голямата награда за всеки учител е да поздрави своите ученици с успехите им. Мили млади хора, за мен лично бе удоволствие да работим заедно и да ви помогнем в избора на образование. Следвайте пътя, който сте си избрали, смело и с любов. От сърце ви желая много усмивки, здраве и късмет и нека успехът ви съпътства във всяко ваше начинание. Съхранете вярата в себе си и носете достойно ботевския дух и сила. На добър час, випуск 2025. Номинации най-добра професията ще връчи госпожа Станкова. Ето, че дойде и този тъй дългоочакван момент, връчването на номинациите за зрелостниците. Професия системен програмист. Най-добър професията. Връчва се на Божидар Пламенов Великов. За
срещат само препятствия. Неговите идеи са смели и нестандартни, а подходът му към задачите е винаги оригинален и иновативен. С изключителна чувствителност и умения в програмирането. Толерантна. Справя се с задачите с лекота и грация, сякаш изпълнява красива мелодия. И прецизност. Свят на логика, структура и прецизност, тя се движи спокойно и уверено, с внимание към детайла и желание за успех. Изкуственият интелект по начин, който другите дори не могат да си представят, като променя трудностите в решения. Тежките качества, които я правят толкова ценна. И вградените системи. Честита миличка, заповядай, чакай, ще оправим лентата, ще си хватна някъде. Първи клас ще отправя своя поздрав към абитуриентите. Приказки
учители, и нека пътят ви да бъде лек. На добър час! Уважаеми учители, скъпи директори и всички, които бяхте част от училищния свят на нашите деца, днес, когато те поемат по своя нов път, по-зрели, по-уверени и с мечти по-големи от вчерашните, ние, родителите, искаме да ви изкажем своята дълбока благодарност. Благодарим ви, че през годините не просто преподавахте уроци, а възпитавахте личности, че не се отказвахте, дори когато беше трудно, когато търпението се изчерпваше, когато съмненията наделяваха, когато пътят изглеждаше стръмен. Благодарим ви за всяка протегната ръка, за всяка добра дума, за всяка усмивка, която посрещахте децата ни сутрин. Вие бяхте повече от преподаватели, бяхте техни водачи, понякога утеха, понякога пример, а често и втора опора след нас, родителите. Във време, в което ценностите често се размиват, вие им помогнахте да изградят характер, отговорност и стремеж към нещо по-високо. Днес гледаме децата си с гордост, и тази гордост е споделена. Защото това, което са те сега, е и ваша заслуга. Поклон пред труда и пред сърцата, които положихте в тях, благодарим за сърце. Браво! Уважаеми учители, ученици и родители, днес е специален ден. Ден на равносметка и раздяла. Днес трябва да кажем довиждане на нашето училище. Скъпи учители, 12 години вървяхме заедно по трудните коридори на знанието и от името на родителите на 12А искам сърдечно да благодаря за неуморния труд, за времето посветено на децата ни, време изпълнено с толкова пъстри години, за подкрепата, грижите, всеотдайността. В нашите сърца ще останат завинаги нашите първи класни ръководители, госпожа Пенева и госпожа Стойкова, с които направихме първите си крачки в училищния живот, направихме първите си избори, посрещнахме първите си предизвикателства, първите си успехи. Пожелаваме ви пълни с обич сърца, споделеност, сбъднати мечти и смели, успешни начинания. Благодарим ви от сърце. Специално искам да се обърна към нашия класен ръководител госпожа Златева и с дълбока и искрена признателност да кажа едно огромно благодаря за търпението, за доверието, толерантността и обичта, с които прегърна децата ни. Учителите са пътеводители в страната на познанието, те са приятели, те са вдъхновени. С вас започва пътуването в необятната вселена на науката. Инспирайте да греете с ярка светлина и да палите с искрата на знанието вашите възпитаници. Бъдете здрави и благословени. Скъпи абитуриенти, с удоволствие се обръщам към вас в
един от най-вълнуващите мигове в живота на всеки млад човек, когато след 12 години в труд и усърдие, след мигове на радост, тъга и изпитания на волята, на ума, на характера, вие завършвате средното си образование. Този ден е ваш, защото мигът на зрелостта е най-чаканият, свързан с вълнения, раздяла с детството, с учители, с класа, с осъзнаване на бъдещите отговорности и предчувствие, че предстои по-сериозното навлизане в света на непознатото. Скъпи зрелостници, предизвиквайте се, бъдете достойни хора, бъдете добри, уважавайте себе си и другите, останете с отворени очи и сърца за знание, решавайте, рискувайте, осмелявайте се, трудете се. Никога няма да узнаете предела на собствените си възможности, ако си позволите да бъдете слаби. Превърнете трудностите в победи, а мечтите в реалност. И не забравяйте, успехът се крие в самите вас. Уроците за вас не свършват с последния учебен ден. От днес пред вас стои отворена голямата книга на живота, която всеки ще допише сам. Светът се крепи на младостта. Вие сте нашето продължение, нашата надежда, нашата вяра, нашето бъдеще. Нека се гордеем с вас. На добър час и успех в живота! Един човек, който беше до нас от самото начало, при всички наши трудности, бури и победи. Скъпа госпожо Златева, тези думи са за вас. Когато се обърнем назад, виждаме не само спомени, виждаме и вас. Виждаме как стоите пред нас в тези първи дни, с търпение в очите и надежда в гласа. Виждаме как учениците, как учите не само на уроци, а и на доброта. Не бяхме лесни, понякога шумни, понякога и надливи, понякога просто деца, които не разбират какво им се дава. Сигурно сме ви наранявали, с думи, с мълчание, с липса на уважение. Сигурно има дни, в които сте се питали дали има смисъл, дали още имам сили. Но въпреки това, вие не се отказахте. Останахте с нас, подадохте ни ръка и давахте ни още един шанс. Прощавахте ни отново и отново. Вярвахте в нас, дори когато ние самите не вярвахме в себе си. И сега, когато разбираме колко ви е струвало всичко това, казваме: простете ни. Простете ни за болката, за безпокойството и разочарованието. И благодарим. Благодарим ви, че останахте. Благодарим ви, че ни научихте какво значи търпение. Благодарим за всяка усмивка, която ни е давала сили, за всяка сълза, която сте ви върнали заради нас, за всяка тревога, която сте носили мълчаливо в себе си. Благодарим ви, че останахте с нас, когато ние самите не знаем как да останем заедно. Сега се тръгваме, но вече порасли. Но във вените ни винаги ще тече частица от вас, от вашата обич, от вашата сила и от вашата доброта. Вие не сте просто класни. Вие сте човекът, който беше нашата опора, нашият пътеводител и нашият тих ангел. Обичаме ви, ще ви помним, ще ви носим със себе си във всяка важна стъпка от тук нататък. Трайна признателност, вашите деца от 12 клас. Thank you.
да ви учителят любим, на добър час на всички пожелава. Сълзите си не може да сдържим, раздялата на пътя ви застава. Самотни ще останат чиновете стари, звънецът ще звъни, но не за нас. А бяхте толкова добри другари, но свърши днес последния ви час. И време е сега от тук да отлетите, като птици към живота да поемете. От утре нови върхове ще покорите, а днес с детството си Богом ще си вземете. И не забравяйте, своето училище, град под ръка на родината си. Учениците от трети клас ще изпълнят песента Родина.
невероятен и така
out. The dance floor's on fire, there's no doubt. We're in the zone and we're ready to play. Gonna make this party go all the way. The bass is pumping, the lights are bright. Everyone's moving, it's a wild sight. We're dancing, we're having a blast. Let's keep this. The bass is pumping, the lights are bright. Everyone's moving, it's a wild sight. We're dancing, we're having a blast. Let's keep this. The beat's pumping, the lights are bright. Everyone's moving, it's a wild sight. We're dancing, we're having a blast. Let's keep this. The beat's pumping. The beat's pumping. The beat's pumping. The beat's pumping. It's the wild side. We beat this pumping. The lights are bright. Everyone's moving. It's a wild side. We're dancing. We're having a blast. Let's keep this. The beat's pumping, let's go all out. The dance floor's on fire, there's no doubt. We're in the zone and we're ready to play. Gonna make this party go all the way. The bass is pumping, the lights are bright. Everyone's moving, it's a wild sight. We're dancing, we're having a blast. Let's keep this. The beat's pumping. The beat's pumping. The wild side. The beat's pumping. The beat's pumping. It's a wild side. The bass is pumping. The lights are bright. Everyone's moving. It's a wild side. We're dancing. We're having a blast. Let's keep this. The beat's pumping. Тук сме последния ни час на класа с присъствието на вашите майки. Първо, аз ви приветствах вече за успешното завършване в нашата група. Няма да я закривате, защото има още какво да си казваме, нали? Тъй като администратор и Ветка, къде си? Да. Ами, добре дошли на нашето тържествено изпращане, скъпи родители. Благодарим за добре направената трапеза. Доста се постара госпожа Методиева. Лични благодарности, че му отмени в тази дейност. Лично от мене една закъсняла почерка за моя юбилей. Тортата. Аз искам да ви почерпя, скъпи мои ученици. Няма да казвам на колко години съм. То дори да ги обърна, нищо не става, нали? Така че ще се почерпите за мое здраве. Надявам се, всички го похвалиха жената, която ви я направи. Надявам се да е толкова вкусна, колкото и красива. Аз ви обещах, че ще ви направя номинации в стил накрая хумористичен. Беше ми подсказано тук да ги дам, за да не се чувствате така, как да кажа, аз не съм правила нещо за да ви обидя, напротив, в шеговит тон, даже в някой има така моето послание към вас. Малко стил, като бяхте първи клас, Мики Маус, нали, но все пак завършвате, така в стил малко шеговит. Започвам с моя любимец, Сашко. И той е мистър Ничо ни видял. Да. И по едно малко подаръче от мене. Вътре има за всеки един от вас ключодържател, написано е 12А.
и по едно послание от мен към вас. Заповядайте. Следващата ми номинация е за Баръж. Искам да ви кажа, че тъй като бяхме толкова дълго време заедно с много от вас, цели 8 години, много добре се познаваме. Надявам се да съм улучила номинациите и така номинирам Баръж като мистър Тихата стъпка. Човекът, с който аз не мога да се пошегувам, защото в моите представи той винаги е бил образец на ученик, на възпитание, на култура. Майка му е срещу мене и я поздравявам. Това е Божидар. Аз съм го номинирала като мистър успех и му го пожелавам от цялото си сърце. Следващият, който така много дълги години съм класен в това семейство, първо на сестра му, после на него, е Гошо. Той за мен е мистър Тихата стъпка. Никога не ми създаде за една секунда проблеми. Радвам се, че най-накрая стана и отличник. Винаги се е движил на ръба 5.48, 5.47, никога не успя да стигне 5.50, но накрая успя. Едно момче, което аз се застъпах за него, за да бъде в нашия клас, много мисля как да го номинирам. За мен той е образец на доброта. Обаче много обича да си кара колата и затова реших, че това е за него в момента по-важно и съм го номинирала с мистър Кормилов. Да бъде добър, възпитан, културен млад мъж. Тук вече се объркали. Извинявайте, но малко се ми се объркали. Трябва да е Вики. Извинявай, Вики, търсите къде си. Малко съм ги объркала, без да искам. Моя супер ученичка, която за всичките години нито веднъж така не ми създаде кой знае какви проблеми, е госпожица Людмила. За мен тя е мини съвършенство. Извинявайте, няма вече да ги карам това научен ред, просто съм ги объркала, заповядай. Иван. Иван показа на всички, че може и да се учи и да се работи, и то некъде да е там, където работодателя всички в целият от ръка знае, че е много взискателен. Така че съм го номинирала като мистър Работяга. И се надявам, че и на тебе ти е чудно. Следващия, Мартинчо, къде си Мартине? Той съм го номинирала веднъж като мистър футбол сега и втори път съм го номинирала, предполагам, че ще получи грамота от кмета за спортни постижения. Така че заповядай, Мартине, пожелавам ти, ако решиш да развиваш спортна кариера, аз ще гледам там мачове, ще най-голямо удоволствие, няма защо. Така. Попадна ми последния, Теодор. Той няма да ми се разсърди, защото съм го направила от добро сърце и съм го номинирала мистър влюбен китарист. Така, следващият е Райан. Имах много номинации, но така малко по-дипломатично съм го номинирала като мистър недоволство. Винаги беше недоволен от мене.
Надявам се, Райане, с годините да осъзнаеш, че ако съм те критикувала, е било за твое добро. Добре. Госпожо Марсен, че не може да излиза клапка да... Да, хвърли. Следващия ни ученик е едно много умно момче, което е много скромно и аз така съм го и номинирала. Той вече се усети, нали, Мишо, за мен е мистър скромност. Но аз преди малко да излезе от тази скромност и да бъде по-нахален, по-упорит, защото е едно от най-интелигентните деца в класа и за съжаление живота навън, който ви чака, не е нито за скромните, нито така за послушните, за съжаление, нали. Така че упорито напред можеш, Мишо. Така, една много красива госпожица, която смята да стане наша колежка, е Петя и съм я номинирала като мис красота. Надявам се, няма да се откаже от учителство. Така, едно много добро момче, Кристиян Самуилов, и съм го номинирала мистер Душко Добродушко. Заповядай се така да бъдеш добър човек. Следващото ми момче, което нито веднъж не показа с недоволство, не реагира, винаги е много учтив, когато ме види ми се усмихва и затова съм го номинирала като мистер усмивка е Крис. Заповядайте. Пожелавам ти само успехи и все така да се усмихваш красиво. И сега на нас, учителите, ни е забранено да проявяваме субективизъм, лични предпочитания. Но аз така имам предпочитания. Тя се знае. Да дойде. Нали съм лъзи? Само успех. Благодаря. И да бъдеш по-послушна понякога. Така. И едно момиче, което дойде в последните 2 години, е наистина много красиво момиче. Има страхотните качества да бъде учителка. Тя ми каза, че ще бъде учителка, така че номинирам Елена за мис красива усмивка. Заповядай. И наистина имаш качествата, търпелива си, усмихната си, въздържана си. Това са качества на учителка, да знаеш. Наистина ще си попаднеш на точното място. И се подготвиш нервите да бъдат много големи. Да, с усмивка супер. Още едно момиче, което има много красива усмивка, което също преди 2 години дойде с Елена. Това е Даная, да заповяда и нея съм я номинирала с мис усмивка. Заповядай. Митко сега той си така, аз винаги го свързвам с високите технологии и натам се е отправил, затова съм го и номинирала за мистър, не знам как се чете, кажете вие. IT. Да кажа правилно. Заповядай. Бъди жив и здрав и успех. Още едно много красиво момиче, въобще в класа ми всички са много красиви, най-вече госпожиците. Госпожица Селин, която също стана отличник и също е много красиво момиче. За мен е мис красива усмивка, заповядай.
извинявай, Вики, ти беше в началото, но съм разбъркала без да искам днеска нещата. За мен Вики е желязната леди. Не за Вики. Голямо качество. През всичките години не отстъпи от отличния успех. Нито веднъж не ми създаде проблеми като класен. Винаги беше много учтива, добросърдечна. Говоря за мен, нали? И за това си я номинирам, където и да е решила да се развива и пожелавам винаги да бъде отличник в живота. И лично щастие, Вики. Благодаря. Ще ме извинявате само, за да си продължа номинациите. Още едно много добро дете, което дойде в нашия клас от Йовков. Това е Рая и я номинирам с мис Доброта. Кристиян Самуилов. Двамата са ми много добри деца. Заповядай, Рая. И успех. Моля. Сега, Лъчо, ще ме извинява. Много мисля как да номинирам. И сега извинявай, ама за мен ти си мистер отсъствие. Бъди жив и здрав. Разбрах, че си пред в Търново английска филология, ще станеш колега. Да се промениш на 360 градуса. 12 години бягат. Браво, защото си го осъзнал. И Кристиян Великов. За мен той така е мистър самочувствие. Заповядай. Кристиян ама стана лека и падна. Заповядай. Моля. И последно, той не е последен в класа, в смисъл, че просто стана последен тук. Едно момче, което също дойде в 11 клас. Много тихо, много затворено дете, но много добричко дете. И аз така съм го номинирала мистер Ничо Невидял. Заповядай, Браво. Бъди жив и здрав. Надявам се, че моите номинации ви харесаха. Опитах се да бъда много доброжелателно настроена към вас. Все пак всичките тези години, защото на много от вас съм класна от 5 клас и очаквах да ме изненадате с презентация за годините тук прекарани в училище. Имате ли такава? Имаме, да. Добре. Радвам се, че имате. Извинявам се, колежки, много се извинявам. Да, извинявам се. Мили, пораснали момичета и момчета. Випуск 2013-2025 година. Минахте и събрахте в училище сили, здраве, знания, ум. Всичко можете. Всичко знаете. Полетете, но когато летите, учете се от живота, защото живота е суров. Дигнете гордо глава и смело продължавайте напред. Защото вие го можете. Всички вие. Уважавайте и родителите си, защото те стояха плътно до вас от първия миг, в който вие прекрачихте прага на това училище и заедно с нас преживяваха всичко. Това ще го запомня този випуск като випуск, който с родителите работих изключително много добре и децата се чувстваха много спокойни, защото те знаеха, че ние с родителите, учителите и родителите държим тясна връзка и в същото време държим коромилото на знанията ви, на дисциплината ви. Някога може би сте си мислили за това,
Обаче, нашата задача е била една и съща. Гледали сме в една посока с вашите родители. Да станете умни и добри хора. Затова аз ви пожелавам, бъдете силни, за да успеете. Бъдете умни, за да спечелите. Бъдете честни, за да спите спокойно и за да сте доволни от себе си. А преди всичко, бъдете здрави, за да можете всичко да успеете в живота и всичко да постигнете в живота. И така, аз една презентацията ви бях сложила преди време. Не знам дали сте я гледали тази презентация. Гледали сте, нали така? И тогава бях направила една анкета. Моят клас е най-добрия, защото. Това ще прочета тук няколко мнения. Кристиян Габриелов. Моят клас е най-добрия, защото аз знаех, че още с първата си крачка в тази стая ще изкарам 4 страхотни години. Сякаш беше вчера, когато стъпи в класната стая. И той веднъж така, често пъти се опитваха да правят разни щурочи. И аз им казвам, нали, стига бе, ние сме длъжни да опитаме, бе, госпожо, как да не опитаме сега, нали, да направим каквато и да е щурочия. Да опитите понякога, нали, се осуетяваха, понякога и минаваха, нали? Така. А Митко пък е написал: моят клас е най-добрия, защото не лудее много и всеки се старае да спазва правилата. Значи, промила самомозъка. Така. Людмила Люсито: моят клас е най-добрия, защото си помагаме взаимно. Малко се караме, но винаги след това се одобряваме. И така, на добър час, полетете в живота и смело напред до слава. Бъдете щастливи с всичко това, което правите. Щастие ви в живота. Всичко ти е. Благодаря. И навън. Аз съм ви написала едно стихотворение. Може да повторя малко от думите, които госпожа Пенева каза, но той е неминуемо, а не искам да го приемате като конско. А като искаме пожелания. Мили наши ученици, пожелаваме ви на матурите шестици. Скоро ще поеме всеки своя път. За някой ще е лесен, за друг кръстопът. Слушайте съветите на своите родители, но всъщност сами ще си бъдете учители. Грешките свои и чужди прощавайте. Пред беди и трудности не се предавайте. За среща никога не закъснявайте. Приятели и близки, уважавайте. Обграждайте се все с хора лъчезарни и за добро и лошо бъдете благодарни. Нека сте в постъпки и желания умерени, спокойни, търпеливи, смели и уверени. Преследвайте своята голяма мечта и знайте, няма невъзможни неща. Здраве и успех ви пожелаваме и нека да не се забравя. Извините, трябва да отидем за Бъкман да обършим. Успех още веднъж. Благодаря. До вечера ще се видим. Госпожа Методиева, много ви благодаря. Влязахте малко в моята роля, докоснахте се до същността на класа. И да кажа нещо, как да кажа, то не е неприятно, но вие трябва да го знаете, предполагам, че го знаете. След бала трябва да дойдете да си ги приберете. В смисъл, че ще има полиция и няма да пускат абитуриенти да се качат. И решихме, че за да няма проблеми, ние учителите ги каним една вечер на приятели, като вид серенада от всички нас и поздрав към тях. Така че до вечера
са с нас долу на приятели. The beat's thumping, let's go all out. The dance floor's on fire, there's no doubt. We're in the zone and we're ready to play. Gonna make this party go all the way. The bass is pumping, the lights are bright. Everyone's moving, it's a wild sight. We're dancing, we're having a blast. Let's keep this. The bass is pumping, the lights are bright. Everyone's moving, it's a wild sight. We're dancing, we're having a blast. Let's keep this. The beat's pumping, the lights are bright. Everyone's moving, it's a wild sight. We're dancing, we're having a blast. Let's keep this. The beat's pumping. The beat's pumping. The beat's pumping. The beat's pumping. It's the wild side. We beat this pumping. The lights are bright. Everyone's moving. It's a wild sight. We're dancing. We're having a blast. Let's keep this. The beat's pumping, let's go all out. The dance floor's on fire, there's no doubt. We're in the zone and we're ready to play. Да. Но той не е еднократно, той като четвърти клас нямаше проблеми. Ама не, той е малко по-нагоре, нямаше после, имаше вече. Така, това къде сме? Трябва. Това, да. Тук сме на Трявна, нашата единствена почивка щеше да ходим в 7-ми клас на Рибарица, почна ковида и помните ли как ви виках инкогнито да ви давам 50 лева, които ми давайте, защото тогава беше абсолютно забранено, нали, да се събираме, да ви викам и тъй нататък. Преживяхме и този момент, ви бяхте 7-ми клас, когато бяхме онлайн. Ние сме просто клас, ние сме спомен, който няма да избледне. Не сме, извинявайте, аз греших, не сме просто клас, ние сме спомен, който няма да избледне. История, която винаги ще се разказва с обич. И тук сте малки. Християнен мистър. Ако имате диплома за преписване, целият клас ще да е с отличие. Особено Райан, като попаднаха един от 4 телефона. Не помниш ли? Така, това къде е, тогава... Презиматурата виси, тук правите молитва. Тук правите молитва за тройки на НВО. Добре. И директорите на Лилия. Най-ценното, което взимаме със себе си от училище, не са оценките, а хората, спомените, онези моменти, които сме се чувствали истински живи. Правилно. Някои станаха отличници, други легенди. Добре, това ми хареса много и вече има добри попадения. Научихме много, като например как да приписваме без да ни хванат. Безценно умение за живота. Точно пък Мишо не виждам как е приписвал, майди. Добре. Тези стени ни видяха как растем, как се влюбваме, как плачем, как мечтаем и сега ни изпращат нататък. Малко по-смели, малко по-истински. Какъв клас сте? И това е там, дето съм аз с вас, там е на един 15 септември, си спомням, на кой клас бяхте? 10 или 11.
Затваряме една врата, но отваряме свят. И никога няма да забравим кои сме били заедно. Браво, Иветки, ти много хубави попадения имаш. Научихме уроци по математика, но още повече уроци за живота. Как се става приятел, как се прощава, как се продължава напред. Той, къде сте били с тези жълчи? Да. Това място ни събра като непознати и ни изпраща като семейство. Благодарим на Иветка за